Искам преди да направя едно кратко експозе по темата, която беше презентирана, да поздравя всички участници, организатори и от името на министъра на културата, господин Боил Банов. Това е една конференция, която традиционно винаги и от страна на Министерство на културата е приемана като една от водещите и добрите конференции, не само в национален и в международен мащаб. Поздравете ми от името и на Министерство да поздравя и колегите не само от нашата страна, но и колегите от Русия, Полша и Турция, които също ще вземат участие. И преди да започнем, все пак ми позволете още едно нещо от името на министър Банов да предам. Вчера бяха обявени и носителите на поредните награди на Министерството на културата, наградите Златен век. Между тях с награда Златен век за изключителния принос в библиотечната сфера и като един от най- за големите общественици в Велико Търново е отличен и дългогодишният директор и сега заместник директор на регионалната библиотека, доктор Иван Александров. Така че честито и от на него.